Здравейте, скъпи приятели, с въпросите, които сте изпратили на нашата електронна поща, Борис Стрижлев ни връща назад в годините към сезон 1999 година, който е първия наблюдаван от него и той много добре си спомня как са се развивали събитията по БНТ заедно с покойния Ричи Глюев. Какви са моите спомени от този сезон и по какъв начин в крайна сметка Мика Хакинен успя да спечели титлата, изпреварвайки Еди Ирвайн? Имаше ли в крайна сметка Еди Ирвайн шанс да спечели шампионата и щеше ли да бъде заслужен шампион, защото при голяма част от четирите му победи в крайна сметка неговите съотборници му помагаха по един или по друг начин. Как се случи така, че Шумахер беше с цяла секунда по-бърз от конкуренцията в Малайзия и естествено да си спомним онова велико състезание на Нюрбургринг с победата на Джони Хърбърт в Стюарт. Много спомени имам от 99-та година, как да кажа. Значи това беше годината, в която ние стартирахме нашето списание, в която стартира и Клуб F1, който тогава беше в сърцето на София, беше едно от най-популярните, най-лъскавите заведения в нашата столица. И естествено всичко това беше свързано и с доста пътувания по състезания, със създаването на целият този проект и с едно допълнително доближаване до самата формула. Иначе сезона като сезон беше наистина невероятно интересен. Беше белязан от инцидента на Михаел Шумахер на Силвърстон. Няма да забравя самата катастрофа. Наистина с Ричи коментирахме начинът, по който той излетя от хангар и какво изобщо се случи с него в следващите месеци, пък борбата на Еди Ирвайн. Просто дали Еди беше достоен, би бил достоен шампион, честно казано, по-скоро си мисля, че едва ли, защото Еди нямаше достатъчно силни качества, за да се пребори с конкуренцията на Хакинен и на Макларан в онези години. Еди получи страхотна помощ, абсолютно вярно и това, примерно от Мика Сало на Хокенхайм. Спомням си и това състезание, защото пък то беше последното, на което едно от последните, може би, на което бях още като журналист в СНБ Спорт, Юли Москов и начина, по който в крайна сметка Мика Сало подари победата реално на Еди Ирвайн. Да, успеха на Хокенхайм, на Ферари беше абсолютно очевиден, но Мика Сало правеше страхотни състезания в онези години и буквално, за да върви Еди напред, му даде успеха. Спомням си и Монца пък, където Хакинен направи една от малкото грешки, които изобщо имаше в кариерата му. И излитането на Монца, бяхме голяма компания, имах приятели, които бяха точно на завоя, където това се случи. Той се разплака, имам и снимки, запазени от тях, буквално до самия Мика. И такива ни много интересни бяха у нези времена. Битката беше страхотна. Макларан, Ферари, Хакинен, Шумахер, Хакинен, Ирвайн. После големия скандал, който стана в Малайзия с дефлектора на автомобила, обясненията на Рос Браун. Това беше една от първите най-интересни теми, които разработвахме в писанието и си спомням, че онези броеве тогава просто летяха. Толкова интересът беше огромен в България към спорта и към състезанията. И сезона беше феноменален. Нюрбургринг също беше едно изключително състезание. С този дъжд валеше, спираше слънце. Макларан прибързаха с спиранията в бокса. В крайна сметка Джони Хърбърт с Стюарт спечели, а Рубенс Барикело, който му беше съотборник още в Стюарт, беше трети. Двамата мисля, че бяха на подиума с Джеки. И имаше такива състезания невероятни. Започна всичко с една страхотна катастрофа на Педро Динис, тогава пилот в Заубер. И много, много интересни неща се случваха в формулата. Хубав сезон, интересен сезон и според мен завършил съвсем, съвсем логично с втората титла на Мика Хакинен, защото Хакинен беше невероятен пилот. Изключително бърз, много прецизен, много чист, много изтънчен в отношенията си, ако щете, и с останалите, и с колата, и с екипа, и с всичко останало. Така че, благодаря за това връщане назад в годините. Ще бъдем отново заедно съвсем скоро.